Привет на всички, аз съм Терзиев и днес ще направим един анбоксинг на ето това, микрофон на марката Trust и, за да сме по-точни, Mantis Streaming. Това е, както виждате от самата кутийка, микрофон, който има е поп филтър и това, което виждаме, има си трипод, 1,5 метра кабел с USB свързване за компютър. Може да избирате да свържете ъгъла, както вие си решите да го настройвате. И както се водят, студиен или както ние го наричаме, кондензаторен микрофон. С тази стойка не съм точно много навътре в спецификата, но убира трептенията и стабилизацията. Ето, да, шок маунта, точно това търсих. И така, тук може да видите набързо спецификацията. Мисля, че може да прочетете всичко, да видите колко са децибелите, херцовете и всичко. Мисля, че е много добре. Ето, има трипод вътре маничък. 1,5 метра е кабела. И мисля, че всичко го виждате перфектно. И така, да пристъпваме към ревюто. Сега вадим ножчето, като ще се надявам да не го нарежем много. Виждаме, тук имаме две защитни лепенки. Рязваме ги, защото не обичам по принцип да нарушавам целостта на кутиите. Така, мисля, че това е цялата работа. Отваряме, сега ще видим какво се крие вътре. Целият комплект, което се съдържа в кутията. А, очаквах, че ще е цяла кутия, но добре. Излезна една малка кутийка. Сега ще видим какво се крие тук. Това е юзър гайда. Ето, виждате как може да го свържете. Тук винчетата, свързване, всичко. Ще го разгледаме и това, като в следващия клип ви обещавам, че ще направим и тест, нали, на звука, как се чува. Тук имаме също книжчета с информация. А ето тук, мисля, че самото микрофонче. И вътре остана една лепенка, която във всички геймърски марки от серията GXT на Trust имате такъв стикер. Така, само момент да видим сега тук какво се крие. Така, тук виждаме. О, то е доста мъничко, компактно и хубаво, вижте го. Поп филтъра доста хитричко. Наистина много, много добро. Не очаквах да е толкова мъничко, но компактно и интересно. Така, ето, виждате триподчето. Така, то е с ето така стойка. Тук виждате марката GXT. Ето. Е, успях да фокусирам. Виждате всичко точно както трябва да бъде. Така, тук може да нагласим как искаме да бъде. Ето така, по принцип ще го сложим. Така, тук нещо друго също имаме. Момент да видим какво ще се покаже тук. Така, това е за поп-филтъра, мисля, че където ще го свържем. И тук имаме също някакъв ластик, който е интересно, защо така е останал. Излез. Хайде, моля те. Извинявам се за шума, но от следващите клипове вече всичко ще бъде с хубав микрофон, няма да имаме такъв шум. Може да е дразнещо, но може пък и да не се чува, не знам как е в момента настройката. Така, това е някакъв ластик, който ще видим за какво ще се използва. Така, сега да пристъпим към микрофончето. Вау, доста интересно и очаквах да е нещо лекичко, обаче е доста солидно и доста добре. Ето да видите точно моделчето. Няма скрито покрито. Така, ето виждате кабелът, както пишеше, е метър и половина. Няма да го мера. USB свръзката. И така, мисля, че да, това е задницата, това е предницата. Това е в комплекта, както виждате. Значи, ще има клипче, казвам, да се сравни видеото с как е звука от микрофона и как е звука от самата ми камерка, но сега да го сгубим и да видим как ще изглежда накрая, както е показано. Така, бърза проверка, да видим, само ми стане интересно това ластиче откъде идва. Защото много странно дали има някакво приложение или няма.
Така, тук обаче е показано, ето, как да си усилим след това настройките на микрофона, бустове и подобни. Добре, това ще го направим, но това ластиче наистина не виждам никакво приложение. Вие ако виждате нещо, ето това е показано. Как да поставим микрофона и как да си застегнем поп филтъра. Така че мисля да пристъпим към това. Значи, ето тук оставам на заден фон, може и да се вижда. Момент. Ето, за да следим дали нещо няма да объркаме. И сега вкарваме... Така, разплитаме. А, то между другото може и този ластик да е бил от някъде друга, защото ето още един тук отпадна. Това ще го прекараме, мисля, че ще успея ето така както си цялостно. Освен ако не му видя сметката, но защо да правим двойни разигравания? А, не, това е резервен ластик, просто самия шок маунт е с такива ластици. Да, да, сега видях, но правя го малко по бързата процедура. Ето тук прекарахме. Момент, само че не влезнаха нещата където трябва да са. Ето тук, изкарваме. Аха, тъй като цяло тук не е влязло където трябва USB-то, но нищо, ние прекарахме голямата част, така че ето, сега си излиза всичко от където трябва. Така. Сега прекарваме така. Нагласаме ластиците. Защото то всичко е на ластици. Значи това е. Просто имаме резервен ластик, ако нещо объркаме. Ако оплескаме нещата. Така, доста добре и стабилно влезна всичко. Така. Да, обира просто вибрациите на микрофона с ластици. Хитро са го измислили хората. Така, сега с тези винчета взимаме това, само да видим дали го объркаме, не, значи нагоре. Ето така трябва да бъде, както е показано. Да. Вкарваме сега тук. Ето, после може да го извъртим като цяло. Така. И тук. Така, сега докъде обаче трябва да преценим от докъде трябва да ни е поп-филтъра. Момент. Тук навиваме с гайката. Дали като цяло трябва и това да го навием? Момент да видим. Да. Ето. Навиваме, навиваме. Оп, грешка. Значи така трябва да остане. Това го даваме по-назад. Ето така. Не, значи ето така. Сега се центрираме по филтъра. Да затегнем. Така, затягаме по филтъра колкото можем. И сега центрираме на какво място да бъде. Мисля, че нещо от сорта е достатъчно. Гледаме да е право. И затягаме тук. Така, затягаме и тук. Така, всичко е затегнато. Тук затягаме за втория път, да сме сигурни, че всичко е окей. И така, момент само да видим как се вижда, да е центрирано всичко. Пак затягаме, затягаме поп филтъра. Така, добре, мисля, че сме готови. Ето как изглежда. Или според вас, да, не, не, можем да го приберем още малко надолу. Прекалено, прекалено далече. Ето така. Момент само да видим дали е равно. Затягаме. Тук пак затягаме. Ето. Това е финалният резултат. Което измайсторихме. Виждате филтъра как е. Ето. Да, като цяло не съм го затегнал, даже не знам дали е и така, но... Няма как да бъде иначе. А, момент. Може ли да го затегнем още? Да, да, да. Може ли да се затегне? Еми, то така. Ето, значи още един път превъртаме. Това слиза така надолу.
Смело. Ето, няма какво да му щупите. Затягате вътрешно имало резба. Тук затягате и сте готови. Няма на къде да отиде повече. Ето, това си е затегнато и сте готови. Вече няма никакво мърдане, както виждате. Ето. Това е. Слагате си го на бюрцето. Имате си резервен ластик, виждате, ако нещо сгафите. И така, действате, записвате си клипчета. Звукът, това, което ме увериха от Озон, е прекрасен. Аз също така искам да благодаря на Озон за това, че ми предоставиха възможността да тествам този микрофон и да го използвам за в бъдеще. Така че, заслугата е изцяло на Озон. Благодаря им още веднъж. И така, знаете, ако ви е харесало клипчето, палец нагоре, за да го подкрепите, защото това значи много за мен, за да продължавам да създавам клипове. И така, натиснете камбанката и бутона Subscribe, за да ме последвате и винаги да знаете кога ще има нови клипчета. Благодаря ви и до нови срещи. Чао, чао за сега.